Даниел, ти добре, не става да Добре съм. Знаете, че договарята се струва този се опитва да ни изплаши до смърт. Да, защо? Ама успях да ви изплаша. Да, успях волата, Рос. И така. Отвори вратата. Да. Сложи дрехи. Отвори се, като гласила си пиеш, така казва, че ви родено. Хайде да влизаме. Не, вече ти си стара, трябва да отидем на старческия дом, учениците затвори за теб. Не, отворете. Застава, отворете я. Не може, старци не може да влиза вече там. Отворете го. Виж, носят твоето, защото вече ти си стара. Достига се. Отворете го. Не може. Застава. Хайде да отиваме в старческия дом. Закъсняваме, за да се запишем. Ай, много ме боля. Ето, намерих. Знаете ли, не мога да разбера какво става. Александра, намерила си? Да, намерих я в един стар съндък. Освен това, знаеш ли, сигурна съм, че излязох последна и затворих вратата. Тук пише нещо. Не мога да разбера. Кой е залъсти отвън? Може да е някой от училището, който иска да ни сплаши. Не бива да мислим преминем. Сега как ще се махнем от тук? Не бива да мислим, че са духове или нещо подобно. Александра, ти ли избави? Не съм. Не ни ли измага? Някой от вас е заключил. Ако съм е заключил, аз как влязох отново обратно тук? Потърсих нещо, някаква стеж или нещо, защото беше ужасно тъмно. И когато влязохме, тока беше изгаснал. Не беше изгаснал, имаше ток, но сега няма. Какво ще кажеш да проверим инсталацията? Ще бъде хубава тук. Утре ще бъдем дежурни. Става много късно. Ходих да проверих инсталацията, но нищо не разбирам от това. Затова дойдох да повикам Даниел, за да видим какво става. Доколкото разбрах, проблемът не е оттам. Не бъде тук. Всички копите бяха на мястото. Да разбирам вратата. Когато тока спря, бях навън. Знаете ли когато точно спря тока? Когато натиснах дръжката, за да видях, че е затворена външната врата и тока спря. Не разбирам как стана точно това. Без ток, заключени, без храна дори. Аз съм гладна и ми се спи. Нека да пренощуваме тук, казахме. Не можем да се махнем от тук, Александра. Какво ще правим? Ще пренощуваме тук и утре вече, ще се опитаме да се измъчим. Не знам. Не се опитаме пак. Освен ако не разбием вратата. Да. Това ще даде много големи да не разбиваме. Вече, нека да пренощуваме. Да, може би. Но не знам, аз тук съм била много пъти и това ми се случва за първи път. Честно казано, Добре, хайде, аз ще приготвя леглата. Виж ме, ако си мислиш, че Александра е виновна, не е виновна. Добре, не е виновна, хайде. Вратата се отвори. Да. Вратата не се отвори. А защо когато я отваряш, ти се отваря? А когато я отвори тя, не се отваря. Може да обясниш, може ли? Не знам как стана, просто натиснах и се отвори. Какво ме гледате? Да не би да ме приличам на дечица или нещо подобно? Не приличаш на вещица. Разбира се, че не съм Не ти прилича на вещица ли? Не. Тя е добра, просто не и се е случвало. Да, любе, така. Така е. Какви са тези шумове оттам? Мисля, че чух нещо, което... Добре, да не бъдеш да ме тази поля. Добре, ти го отдава, да не е. Кажи си, съследим го.
спря. И защо прибираше? Тока спря. О, не. Сигурно е изгорял някой бушон. Да, Не, Или е паднала защитата. Виж някой... Има да гледам. Тесно. Нямам обхват. О, не, какво ще бъде сега? Нямам никакъв обхват тук. Аз Имам някакъв пинер тук. Елай. Отвори! Не мога! Заключени сме! Що това? Какво е това? Ай! Заключени сме сега. Да, заключен. Не. Сега. Това е ужасно. Не отклад. И няма къде да отида. Ще избягаме при сняг. Тук няма лежал. Има шам. Но това е отворено. Намерих някъде някакъв. Какво става? Защо върта да се паря? Виждала ли си Даниел? Не. Ако е той и иска да ни оплаши, мисля, че спих това време. Хайде, залаваме, свършваме. Пак назвая. Хайде, не ви грехете. Нямаше паяци. Какво става да го наступваш? Кошмар! Отново ли тези кошмари? Пак ли имаше? Не беше двойка! Беше като бяхме в друга къща, беше тъмно, чуваха се странни звукове, беше много страшно. Добре, да лякаме. Не мога. Пак ли си задумала? Пак отивах двойка житки съдове. Няма двойка този път, Майя. Добре. Хайде, толкова смешно понятно. Не вярваш ли? Добре. Вярвам, хайде. Лека нощ. Лека нощ. Ай!